Представи си, събуждаш се утре и един на всеки 4 човека, които познаваш, просто е изчезнал. Пуф! Не се крият. Те не са на дълга почивка. Те току-що са били изтрити от картата. За българите това не е сюжет на филм за отмъстителите. Това е тяхната реалност. От падането на Берлинската стена през 1989 година, населението на България е паднало от почти 9 милиона до около 6,4 милиона. Това е демографски срив с над 25%. Добре дошли в най-бързо намаляващата държава. Днес правим дисекция на умираща нация. От призрачни села, които изглеждат замръзнали в 19 век, до изтичане на мозъци, политическа корупция и олигархия. Ще погледнем зад кулисите. Ще обясним как една съвременна европейска държава се изпразва отвътре и какво ни казват данните. За нейната съдба. Хайде да започваме. Първо, демографската спирала на смъртта. През 80-те години България беше индустриална сила на източния блок. Имаше почти 9 милиона души. Здрава, макар и напълно изкуствена производствена база и млада работна ръка. Да прескочим напред към днешна дата. Официалното население е почти около 6,4 милиона. Според прогнозите на ООН, към 2050 година числото ще удари 5,4 милиона. За да го видиш по-просто, България е загубила повече хора в мирно време, отколкото много нации губят по време на война. Това е все едно от цялото население на Чикаго да стане и да си тръгне. Или да умре, без да има нито един изстрел. Сега, нека приложим най-силният контрааргумент тук. Ако си икономически грамотен, вероятно си мислиш, виж. Развития свят се бори с проблемите на демографската криза. Южна Корея има раждаемост с 0,7. Япония продава повече памперси за възрастни, отколкото за бебета. Италия в общи линии е дом за възрастни на открито. България не е нищо особено. Просто следва стандартната за Европа траектория. Честно казано, има логика. Но точно тук идват данните и напълно развенчава този аргумент. Ако погледнеш механизмите, според които населението намалява, спадът се дължи на две неща. Естествен растеж, раждания минус смъртни случаи, и механичен растеж, имиграция минус емиграция. Хайде първо да видим ражданията. Учудващо, общия коефициент на раждаемост на България се движи около 1,7 до 1,8 деца на жена през последните години. Не е нещо особено, но всъщност е по-високо от средното за Европейския съюз. По-високо е от Испания, Италия и значително по-високо от Източна Азия. Липсата на бебета е проблем, но не е основният убиец. Истинският ангел на смъртта тук е коефициента на смъртност. България редовно постига най-висока смъртност в целия Европейски съюз – около 15 смъртни случаи на 1000 души, защото страната страда от системен здравен срив, сърдечно-съдови болести, ужасно високи нива на пушене и здравна инфраструктура, която ние ще разгледаме подробно на по-късен етап. Всичко това създава перфектната буря. Това е като да играеш SimCity, но случайно си задал нулев бюджет за здравеопазване и метеор удря болницата ти. Представи си, че си на 25 години и живееш в средно голям провинциален град като Ловеч или Габрово. Огледаш се наоколо, баба ти и дядо ти умират от предотвратими сърдечни проблеми, защото най-близката болница с оборудване е на 3 часа от София, а местните клиники нямат финансиране и лекари. Но точно тук е моментът, в който започва осезаемо да се усеща смъртоносната спирала. Смъртността е висока, да, но двигателят, поддържащ колапса на демографията в България, е имиграцията. След като границите се отвориха през 90-те и особено след като България влезе в ЕС през 2007, младите не просто пресякоха границите, те тичаха. Над 2 милиона души са емигрирали. И тук е ключовият механизъм, който хората не разбират за масовата емиграция. Тя не просто маха един човек от броя на населението, изважда една цяла родова линия. Когато един 22-годишен български софтуерен инженер се премести в Германия, България не просто губи работник, губи и данъчните приходи, които той щеше да произведе за следващите 40 години. Губи и потребителските разходи, които щяха да подкрепят местните бизнеси. Но най-важното е, че губи 1,8 деца, които този инженер е статистически вероятно да има. Тези деца се раждат в Мюнхен, не в София.
Това основно разбива икономическите сметки на нацията. Създава това, което икономистите наричат стесняваща се демографска пирамида. Вместо голяма група млади работници, подкрепящи малка група пенсионери, получава се точно обратното. Средната възраст в България е около 46 години. Това ги прави едно от най-старите населения на планетата. Замисли се как работи. Националната пенсионна система. По дефиниция е незаконно да съществува държавна пирамида. Настоящите работници плащат данъци днес и тези пари се дават веднага на пенсионерите. В социалния договор е упоменато, че младите трябва да издържат старите, с обещанието, че един ден те ще бъдат подкрепени в замяна. Това работи страхотно, докато основата на пирамидата продължава да расте. А какво става, когато имаш 1,5 милиона души над 65 години, почти 24% от населението, и бързо намаляващ брой 20 годишни, които внасят пари в системата? Математиката спира да работи. За да опази възрастните от гладуване, правителството трябва да направи едно от три неща. Първо, режат пенсиите. Това е политическо самоубийство, защото възрастните са най-големия вод. Второ, да напечата или заеме пари, което води до инфлация или криза с дългове. Трето, да вдигне данъците на останалите млади работници. Неизбежно правителствата разчитат много на опция 3. Значи, ти си нашият 25 годишен фловеч. Не само, че основните обществени услугите се разпадат, но голяма част от заплатата ти бива източвана, за да се подкрепи застаряващото население, което е по-многобройно. Разбираш, че ти си този, който държи кесията с парите в игра на столчета и всички столовете вече са заети от по-старите поколения. Носиш един непоносим икономически товар. Та, какво правиш? Правиш това, което би направил всеки, който действа в свой рационален интерес. Събираш си багажа и купуваш еднопосочен билет за Лондон. Това е смъртоносната спирала. Висока смъртност и малко раждания създават едно застаряващо население. Застаряващото население увеличава данъчната тежест върху младите хора. Високите данъци и липсата на възможности принуждават младите да емигрират. Емиграцията премахва данъчната основа и бъдещите раждания, което на практика ускорява застаряването на населението. Монотонен цикъл, докато светлините угаснат. Пространствената реалност на това е шокираща. Не е само, че числата намаляват, а на къде отиват. България не се свива равномерно. Градове като София са като черни дупки, поглъщайки останалата младеж и ресурси, създаващи локализирана илюзия на просперитет, докато останалата част от страната буквално се превръща в прах. Около 40% от територията на България е класифицирана от изследователите като демографска пустиня. Това е забавен колапс, продиктуван от безпощадните закони на аритметиката. С демографската инерция не се спори. Ако бъдещите майки напуснат страната или надраснат репродуктивната си възраст, няма връщане назад. Тенденциите показват, че ако не се случи безпрецедентна икономическа промяна, тази посока се заключва за следващите няколко десетилетия. И най-безумното е, че сривът на населението е просто симптом. След това ще разгледаме болестта, защото не губиш четвърт от населението си само защото хората харесват повече времето в Испания. Губиш ги, защото вътрешната икономика е фундаментално манипулирана. Второ, икономиката на олигархите. Как да завладееш държава? Има известен черен хумор в Източна Европа, който много точно обобщава реалността на този регион. Всяка държава си има мафия, но в България мафията си има държава. За да разбереш защо четвърт от населението е избягало, трябва да се разбере, че те не просто бягат от ниски заплати, бягат от една фундаментално манипулирана икономическа игра. Ние трябва да говорим за превземане на държавата. Сега, когато повечето хора чуят думата корупция, веднага си представят пътен полицай, взимащ 20 евро, за да не те глоби за превишена скорост, или някой дребен чиновник ще поиска подкуп, за да подпише разрешителното ти. Това е дребна корупция. Досадна е. Това тежи на икономиката, но не изтребва нацията. Завладяването на държавата е съвсем друго. Това е икономически механизъм, при който една малка група олигарси не просто подкупва правителството да наруши закона. Те стават правителство, за да могат да пренапишат законите и да направят монополите си напълно легални. Това е преход от икономика на свободно предприемачество към икономика на съвременен феодализъм. Представи си, че си 30 годишен предприемач във Варна.
Стартираш средно голяма логистична компания. Умен си, работиш по 80 часа на седмици и започваш да се конкурираш с утвърдените, политически свързани фирми. В нормална пазарна икономика ти би се развивал, наемал повече хора и би забогатявал. В завладяната държава успехът ти предизвиква отговор от страна на олигархията. Изведнъж пожарните инспектори се появяват и намират сериозно нарушение. После Данъчните спират сметките ти в очакване на рутинен одит. После получаваш учтиво обаждане по телефона с оферта да купят фирмата ти за жълти стотинки. Ако кажеш не, твоите лицензи за работа са официално отнети. Не е рекет, а напълно законно административно задушаване. Това ни води към най-ценната награда в българската икономика – структурните фондове на Европейски съюз. Когато България се присъедини към ЕС през 2007 година, Брюксел отвори финансовите шлюзове. Милиарди евро бяха налети в страната, за да се модернизира инфраструктурата, селско-стопанството и енергийните мрежи. Това трябваше да е златен билет за първият свят. Вместо това, то стана най-големият и най-надежден банкомат за управляващата класа. Хайде да обясним как точно се краде. Европейска магистрала. Ти не крадеш просто парите от хазната. Това е аматьорско. Така действа уличният тарикат. Вместо това, правителството обявява търг за обществена поръчка за една нова многомилионна пътна отсечка. Но изискванията на търга са написани с специфични, тотално произволни условия. Например, изискващи определен набор от асфалтова техника, която само една конкретна фирма случайно притежава. Магически, само строителната фирма на олигарха отговаря на изискванията. Тъй като нямат конкуренция, печелят договор на супер завишена цена. После правят пътя с некачествени, тънки като хартия материали и прибират голяма част от печалбата напълно законно. Черният хумор идва, когато този евтин път неизбежно започне да се разпада. И само 2 години по-късно правителството изкарва още един проект, финансиран от ЕС, и сключи договор с точно същата фирма за ремонт на пътя. Това е безкрайна схема за усвояване на пари от данъкоплатците. Малка пауза. Ако намираш тази разбивка на икономическата механика за интересна, натисни бутона за абониране. Ти може би си мислиш: чакай малко, България е в Европейския съюз. ЕС не са тъпи, те имат стриктно одити. Брюксел има ОЛАФ, което е Европейска служба за борба с измамите. Те не дават милиарди евро без да проверяват разходите и да не наказват измамниците. Това е напълно логично предположение. Но ето го гениалният подмолен механизъм на българската завладяна държава. Олигарсите не просто завладяха бизнеса, те завладяха и съдиите. Когато Европейските служби за борба с измамите заподозрят кражба, те не могат директно да хвърлят български граждани в затвора. Юридически те трябва да предадат техните разкрития на местните власти, по-специално българската прокуратура. В продължение на десетилетия тяхната системата беше направена така, че главният прокурор всъщност да е недосегаема фигура, отговаряща почти пред никого. Ако прокуратурата реши, че няма достатъчно доказателства да се преследва олигарх, случаят умира, там на бюрото. Ръцете на ЕС са вързани. Това е като да звъннеш на полицията, защото те обират, а крадецът да отговори на обаждането, да ти каже да се успокоиш и законно да ти вземе телевизора. За да разбереш наистина дързостта на тази система, трябва да разгледаме Последния бос на българската политическа сцена. Един човек на име Делян Пеевски. Пеевски е медиен магнат, бизнесмен и политик. Но по-важното е, че той е превъплъщението на институционалната парализа на страната. През 2021 година Министерството на финансите на САЩ удари Пеевски с санкционирането му по глобалния закон Магнитски. Един суров правен инструмент, проектиран да замрази активите на най-големите нарушители на човешки права и най-корумпираните играчи в света. Правителството на САЩ изрично заяви, че той редовно се занимава с корупция, използвайки търговия с влияние и подкупи, за да се защити от обществен контрол и да упражни контрол над ключови институции. Обединеното кралство веднага последва примера със собствени санкции. Обикновено да бъдеш финансово отлъчен от световната финансова суперсила е край на кариерата ти. Ставаш политически радиоактивен. Но в България Пеевски не просто оцеля, а отвои силата си.
Прескачаме към днес, годината е 2026 и той все още е един от най-мощните политически фигури в цялата държава. Неговата политическа група действа като абсолютен цар на Народното събрание. Представи си, ако Ал Капоне беше санкциониран от федералните власти и веднага след това да влезе в законодателния орган, за да реши кой ще бъде начело. Това е нивото на институционално превземане, което наблюдаваме. Демократичните институции съществуват, но те са празни черупки, лишени от функцията си да служат на обществения интерес и подчинени на частното богатство. И това ни връща обратно към демографската спирала на смъртта. Не можеш да победиш манипулирана система. Когато умен, образован 25-годишен българин гледа тази реалност, пресмята и осъзнава, че данъците му ще отидат за олигархическите картели, неговият бизнес ще бъде ограничен от местни монополи и съдебната система ще защити хищниците. Той не вижда развиваща се конкурентна пазарна икономика. Той вижда феодален строй с по-добър Wi-Fi. И си тръгва. А когато най-умните и най-работливите си тръгнат, каква икономика оставят след себе си? Тя не е просто в застой. Тя се превръща в нещо много по-опасно. Икономика, която е напълно зависима от това, което я разрушава. Нека разгледаме финансовите плаващи пясъци. Трето, сивата икономика и капанът на паричните преводи. Представи си, че си аудитор от Европейската централна банка, изпратен в София да разбери защо една държава с намаляваща работна сила, сриваща се демография и хронична корупция не е официално фалирала все още. Сядаш, отваряш счетоводните книги и сметките нямат никакъв смисъл. Официалната средна заплата е сред най-ниските в Европейския съюз. Но когато излезеш от хотела си, кафенетата се пълни, моловете са оживени и има необясним брой луксозни германски джипове, минаващи през осеяните с дупки улици. Как може една държава с такова статистически слабо финансиране да има такова ниво на потреблението? Отговорът е в две паралелни финансови екосистеми, които държат страната на изкуствено дишане – капана на паричните преводи и сивата икономика. Айде! Да започнем с първото. Най-сигурната висока доходност в България не е износа на земеделски култури, не е софтуер, нито машините. Това са българите. Спомнете си за тези 2 милиона души, за които говорихме и които избягаха от страната. Те не забравиха за семействата, които оставиха. Те отидоха в Германия, Великобритания, Испания и САЩ, печелиха западни заплати и започнаха да превеждат пари обратно вкъщи. През 2024 година официално паричните преводи, постъпващи в България, бяха оценени на близо 2,67 трилиона долара, което е около 2,4% от общия официален ВВП. Но икономистите масово са съгласни, че истинското число е много по-голямо, тъй като торби с пари в брой рутинно се пренасят през границите по време на летните ваканции, за да се заобиколят банковите такси. Изглежда като спасителен пояс. Това е, което държи бабите на топло през зимата. Но ако погледнем как точно работи икономика на развитието, силната зависимост от паричните преводи е огромен капан. Тя създава местна версия на това, което икономистите наричат холандска болест. Само че вместо да открият огромно нефтено находище, България откри пазара на труда в Мюнхен. Ето как работи капанът. Когато милиарди евро нахлуят в една развиваща се икономика отвън, те обикновено не отиват за строене на фабрики, разширяване на производството или финансиране на местни стартъпи. Отиват директно в пазаруване, купуване на храна, ремонтиране апартаменти и купуване вносни стоки. Този огромен прилив на финанси изкуствено вдига местните цени. Особено на имотите, изкарвайки местните работници извън пазара. По-лошото е, че премахва натиска върху правителството наистина да оправи вътрешната икономика. Защо да преминаваме през болезнен процес на реформиране на местния пазар на труда, когато диаспората субсидира прага на бедността за вас? И това ни води към втория фактор – още по-тъмната опора на българските финанси – сивата икономика. Ако искаш да разбереш истинската реалност на България, трябва да разбереш, че над 1/3 от икономиката й не съществува официално. Според едно доста авторитетно проучване от 2024-2025, направено от американска консултантска фирма към университетът Киран и Йоханес Кеплер, България има най-голямата сива икономика в целия Европейски съюз. Цели 34,6%. Цялата икономика на страната са в сянка.
Говорим за приблизително 64 милиарда лева, около 35 милиарда щатски долара, движещи се без документи. Как може една толкова голяма икономика да е невидима за очите? Чрез много специфичен, културно вкоренен механизъм, известен като заплата в плик. Представи си, най-после си намерил работа в средно голяма строителна фирма или ресторант в Пловдив. Сядаш да подпишеш своя договор и новият ти шеф се навежда към теб, ти прави много стандартно българско предложение. Казва: виж, официално ще запиша, че взимаш националната минимална работна заплата. Това ще мине през банката и това е сумата, на която ще плащаме данъци. Но в края на всеки месец ще ти давам плик с остатъка до реалната пазарна заплата. Непоседими пари на ръка. Ако си прагматичен, работлив гражданин, ще си помислиш. Честно казано, добре за тях. Ако правителството е просто корумпиран картел на олигарси, крадящи пари от ЕС, за да строят фалшиви магистрали, значи укриването на данъци не е престъпление. Това е морален дълг. Работническата класа може да запази повече от трудно спечелените си пари, вместо да храни звяра. Звучи като страхотна история за Робин Худ. Но точно тук идват данните и жестоко разбиват тази романтична идея. Действайки в сянка, си има своята катастрофална системна цена. Първо, нека погледнем от твоята гледна точка като служител. Защото официалният ти доход е равен на минималната заплата, не отговаряш на изискванията за ипотечен кредит. Ако се нараниш докато си на работа, парите за болничния са практически нищо. И най-лошата ирония на всичко е, че когато най-накрая станеш на 65 години, държавната ти пенсия ще се изчисли на базата на този фалшив договор за минимална заплата, който си подписал преди десетилетия. Ти практически си гарантираш бедност, като остарееш. Бърза бележка. Ако ти харесва това дълбоко навлизане в скритите механизми на световните икономики, направи ми услуга и натисни бутонът за абонамент. Сега, нека видим макроекономическите механизми. Когато 34,6% от икономиката не плаща данъци, държавата е лишена от милиарди приходи. На олигарсите не им пука за това. Те имат частни лекари и частна охрана. Вредно е за публичната инфраструктура. Точно за това местната болница в провинциалния град, за който ние говорихме по-рано, изглежда като разпадащ се декор от соцфилм от 1980-те. Затова училищата нямат финансиране и затова държавата не може да си позволи да плаща на лекарите си и да предлага конкурентна европейска заплата. И какво става, когато на млади лекари и медицински сестри се дава ниска държавна заплата? Събират си багажа и се местят в Германия. Виждаш ли резултата? Сивата икономика лишава държавата от ресурси. Липсата на ресурси води до разпадане на инфраструктурата и обществените услуги. Разпадането на услугите кара най-умните младежи да имигрират. Младежите, които мигрират, пращат пари на роднините вкъщи. Парите, които пращат, помагат останалото население да оцелее, без да изисква политическа промяна на системата. Запазвайки корумпирани олигарси на власт, които после поддържат сивата икономика. Това е един перфектно затворен цикъл на икономическата стагнация. Това е машина точно проектирана да изтуши една нация, докато държи трупа още топъл на вид, достатъчно за да заблуди счетоводителите в Брюксел. Но има още нещо. Последно парче от този пъзъл. Ако младите хора си тръгват и вътрешната икономика функционира в сенките, какво точно спира политическа система да се изправи пред мащабна революция? За да разберем това, трябва да видим как разделяме едно население така, че да се обърне срещу себе си. Трябва да говорим за контрол на медиите, пропаганда и руската геополитическа сянка. Четвърто. Информационната война. Руският троянски кон в Европа. Представя. Сиче си 60-годишен пенсионер-механик, който живее в провинциалното градче Плевен. Твоята пенсия е много натоварена. Едва покриваш сметките за отопление и хранителни продукти. Отваряш Фейсбук на телефона ти и пост, споделен от твоя съсед, изкача. Заглавието крещи: мандатът на Брюселс. Приемането на еврото ще изтрие 40% от българските пенсии за една нощ. Изглежда точно като легитимен новинарски сайт. Има си професионално лого, авторски надпис и цитати от тъй наречените финансови експерти. Споделяш го във Viber група. Твоите приятели го споделят. В рамките на 48 часа тази статия е била разгледана от стотици хиляди хора из цялата държава. Ето тъмната модерна реалност. Тази статия най-вероятно е била преведена от руски телеграм канал.
Вкаран в мрежа от прокси уебсайтове и алгоритмично подсилена бот-ферми, работещи на хиляди километри разстояние. Добре дошли на дигиталния фронт на новата студена война. Ако искаме да разберем защо България е парализирана геополитически, след като премина през цели 8 предсрочни избори само за 4 години, водещи до 2025, трябва да видим как колективният ум на една нация е завладян. Трябва да разгледаме как точно работи модерното дезинформиране. Ако познаваш геополитическата си история, може би си мислиш, чакай малко, българите не са просто сляпо манипулирани от компютърни алгоритми. Те имат дълбока вековна културна връзка с Русия. Руската империя буквално освободи България от 500 години османско владичество до 1878. Има масивни паметници на руския царе навсякъде в София. Това е истинска органична връзка, която е 100% исторически коректна. И точно това прави психологическата операция толкова смъртоносно ефективна. Професионалната дезинформация не работи чрез измисляне на чисто нова лъжа от нищото. Тя работи като взема съществуваща истина, легитимна културна емоция или историческа обида и я използва като оръжие. За да разберем как точно това функционира на национално ниво, първо трябва да видим какво е състоянието на медиите в България. През 2025 година Репортери без граници, РСФ, Индекса на свободата на световна преса, класира България на 71-во място от 180 държави, което е брутален спад от 11 мяста от предходната година. Редовно България се намира близо до самото дъно на Европейски съюз. Защо? Защото олигарсите, за които говорихме в глава 2, не просто притежават строителните фирми и логистичните компании. Те притежават вестниците, телевизиите и дигиталните портали. Ако искаш да изпереш пари, си купуваш банка. Ако искаш да изпереш реалността, си купуваш медиен конгломерат. Вътрешните медии са толкова силно завладени от корпоративни и политически интереси, че общественото доверие в официалната журналистика практически се срина. И когато политическата природата създава вакуум на доверие, чуждестранен хищник обикновено се намесва, за да го запълни. Добре дошли в дигиталния апарат на Кремъл. Според мащабен доклад от 2025 година на Обсерваторията за дезинформация, мрежи като екосистемата на правда, разпространеща се автоматизирана мрежа от над 190 прокси уебсайта са се насочили специално към Източна Европа, а България е може би тяхната най-успешна лаборатория. Ето точния механизъм на това как се пере наратив. Засяване на семето. Парче антизападна пропаганда се залага в затворен руски телеграм-канал. След това се извлича от автоматизиран софтуер, превежда се на български и се публикува в маргинален псевдоновинарски уебсайт, който изглежда локален, но се хоства в чужбина. Мрежите от ботове разпространяват линка в стотици местни български фейсбук групи и вайбер чатове, като се насочват специално към по-възрастни демографски групи и селски райони, където медийната грамотност е статистически по-ниска. Легитимацията. Местни популистки политици като членове на крайно дясната партия Възраждане вземат вирусната тема и я повтарят по националната телевизия, придавайки пълна легитимност. Към момента, в който независими организации, проверяващи фактите, опровергаят твърдението, лъжците вече са пропътували половин България, пили са чаша кафе и убедили голяма част от избирателите да гласуват против собствените си икономически интереси. Гениалното в тази стратегия е, че се променя динамично. Преди няколко години пропагандата в България беше с силен акцент върху оправдаването на военните действия в Източна Европа, но данните показват мащабен пресметнат обрат. Тъй като България се доближи до приемането на еврото, планирано за 2026 година, мрежата за дезинформация премести целта си. Вместо да говори за геополитиката, мрежата изведнъж започна да бълва хипераргументирани истории за икономическа гибел. Архитектите от тази кампания разбраха фундаменталната истина. Няма нужда да убеждавате българите да обичат чужда сила. Просто трябва да ги убедиш в дълбок, парализиращ страх от Запада. Кампаниите използват съвсем реални икономически тревоги, породени от сенчестата икономиката, за която говорихме в глава 3, и удобно обвиняват брюкселските елити и западните колонизатори. Това е подобрена с изкуствен интелект версия на стара съветска военна доктрина, наречена рефлексивен контрол.
Целта на рефлексивния контрол не е насилствено да принудиш врага си да прави каквото ти искаш. Целта е да им се предостави високо персонализирана, токсична информация, така че те доброволно да взимат решения, които съсипват собствените им системи, докато си мислят, че това е тяхна собствена идея. Като комбинираш дълбоко корумпирана вътрешна олигархия, сриваща се демографската база и граждани залети с алгоритмично оптимизирана параноя, не получавате функционираща перспективна демокрация. Получавате стратегическа парализа. Избирателите стават толкова цинични, изтощени и напълно убедени, че всички ги лъжат, че просто спрат да участват. Избирателната активност се срива. А когато легитимните средностатистически гражданите спрат да гласуват, организирани и радикализирани фракции взимат контрол върху парламента. Тази динамика е причината геополитическите анализатори често да наричат България троянски. Кон в Европейски съюз. Държава с право на вето, власт и място на масата за преговори в Брюксел. Но с политическа система лесно податлива на предизвикване на тревога от името на чужди интереси. Но колкото и лоши да са демографските данни, корупцията и дезинформацията, има още един брутален показател, който диктува физическото оцеляване на една нация. Това е инфраструктурата на живота и смъртта. Защото ако се разболееш в умираща държава, истинската реалност на колапсът те удря направо в лицето. След това ще разгледаме ужасяващото състояние на българската здравна система и защо остаряването тук е хазарт с висок залог. 5. Рулетка в здравеопазването, където плащаш, за да оцеляваш. Представи си, че четеш един разсекретен брифинг за национална Сигурност. Очакваш да видиш предупреждения за тероризъм, чуждестранен шпионаж или кибератаки. Вместо това, ДАНС наскоро публикува доклад, в който се посочва съвсем различна екзистенциална заплаха – собствените болници на страната. Когато твоята собствената разузнавателна агенция класифицира твоята здравната система като заплаха за националната сигурност, знаеш, че нещата официално са излезли от релси. Както всеки инженер ще каже, система с една единствена точка на повреда е опасна, но управляема. Но система, при която финансирането, физическата инфраструктура и човешкият капитал се провалят едновременно, това не е система, това е контролирано разрушаване. Хайде да видим бруталната доказуема математика. Според най-новите данни, разпространените се до 2025 и 2026 година, България има най-ниската продължителност на живота в Европейския съюз. Някъде около 75,9 години, 6 години под средното за ЕС. Но става още по-мрачно. България в момента държи безспорната мрачна титла за най-висок процент предотвратима и лечима смъртност в ЕС. Ако смъртта имаше европейски корпоративни централи, данните показват, че ще се намира в болница в провинцията на България. Само сърдечно-съдовите заболявания отговарят за цели 60% от всички смъртни случаи тук, почти двойно над средното за ЕС. Може би ще си кажеш, виж, универсалното здравеопазване е сложно навсякъде. Национална здравна служба на Великобритания има проблем с наднорменото тегло, а Канада се бори с недостиг на лекари. В България просто Населението е по-възрастно, така че естествено смъртността да е по-висока. Това е логична защита, но тя напълно игнорира основния механичен провал на начина, по който българското здравеопазване всъщност е било финансирано и функционира. Да погледнем под капака. България има задължителна държавна здравноосигурителна система. Звучи супер, универсално покритие. Но спомняш ли си сивата икономика, за която говорихме в глава 3? Защото над 1/3 от икономиката работи с кеш, без данъци. Националният здравен фонд хронично е лишен от данъци. България отделя най-нисък дял от БВП за здравеопазване в цялия ЕС. Как системата компенсира това, че е разорена? Тя прехвърля разходите директно върху умиращия пациент. България има най-високите разходи за здравеопазване от джоба си в ЕС, които възлизат на приблизително 35%. Представи си, че ти си пенсионер в Плевен и оцеляваш с няколко стотин лева на месец. Страдаш от сърдечно заболяване. Обществената болницата ще те приеме безплатно, но за да те получиш място, вносни лекарства или да сме брутално честни, за да гарантира, че хирурга ще обръща специално внимание на твоя болничен картон, ти ще плащаш от джоба си.
Неформалните плащания или откровените подкупи за заобикаляне на многомесечните чакащи списъци са нормализиран структурен стълб на системата. Това е VIP абонаментен модел за оцеляване. Но дори и да имаш куфар пълен с пари, може да се натъкнеш на вторият най-смъртоносен механик на колапса. Почти няма никой останал да те лекува. Изтичането на човешки капитал е потресаващо. В момента средната възраст на българския лекар е 51 години. До 2040 година се очаква около 75% от всички общо практикуващи лекари да се пенсионират. Но истинската криза не е само при лекарите. Става дума за медицинските сестри. В една функционална медицинска система златното сечение е някъде около 2 или 3 медицински сестри за всеки лекар. В България това съотношение почти е стигнало до 1:1. В момента в страната има недостиг на около 17 000 медицински сестри, което означава, че на системата й липсват катастрофалните 60% от необходимата медицинска работна сила. Защо? Защото на току-що завършила медицинска сестра в България се предлага основна заплата, която често едва стига минималната заплата. Междувременно, работодател от Германия или Австрия ще й предложи 5 пъти по-висока заплата, бонус при подписване и функционална болница, която не изглежда като декор от Чернобил. Това е основна икономическа гравитация. Не може да очакваш квалифицирани медицински специалисти да положат обет за бедност, за да се субсидира корумпираната държава. И опитите на правителството да поправи това е практически майсторски клас по черна комедия. Наскоро милиони средства за възстановяване и устойчивост в ЕС бяха отпуснати за откриване на медицински практики в селските райони, които да обслужват 8 милиона граждани, нямащи достъп до местен общо практикуващ лекар. Уловката, тъй като в селата не са останали лекари, правителството планира да ги назначи с медицински сестри и парамедици. Но съгласно българското законодателство, медицинските сестри не могат законно да предписват лекарства или да работят с модерно диагностично оборудване, като ЕКГ апарати сами. Така държавата всъщност използва пари от ЕС, за да купи високотехнологично медицинско оборудване, само за да го заключи в клиники, където останалият персонал законно няма право да го включва. Това не можеш да си го измислиш. Като съчетаеш астрономически разходи, провинциални медицински пустини и изпарена работна сила, заболяването в България не е просто здравна криза. Това е финансова смъртна присъда. Болниците не лекуват демографския колапс. Те активно го ускоряват. Държавата не е само нейните болници и економика. Тя е и нейната физическа среда. И ако мислиш, че здравната система е отровна, чакай само да видиш инфраструктурата, която свързва всичко. След това ще разгледаме разпадащата се физическа реалност на държавата и защо живота в определени региони се усеща като връщане назад във времето. 6. Илюзия за инфраструктурата. Градове-призраци и магистрали фантомни. Представи си, че си на пътешествие с кола. Наемаш кола в София, пускаш си GPS-а и караш 2 часа на север към Стара планина, насочвайки се към селския северозапад, исторически най-бедния регион в целия ЕС. Като излезеш от града, пейзажа претърпява рязка промяна. Влизаш в село, където къщите все още стоят, но покривите са срутени. Лози пълзят през счупените прозорци на местното училище. Пощата е разпадаща се Обвивка от бетон от съветската епоха. Паркираш, очакваш поне да видиш някой фермер или бездомно куче. Но има само абсолютна проглушителна тишина. Населението на това село не намалява. То е математическа нула. Добре дошъл в едно българско призрачно село. Към 2025 година има буквално стотици такива населени места, разпръснати из цялата страна. Цели градчета, които са били законно изтрити от картата, защото последният останал жител най-накрая е починал и никой никога не се е нанесъл там, за да ги замести. Природата просто си взима всичко обратно. Но истинската опасност на инфраструктурата в България не са изоставените села, където никой не живее. Истинската опасност е по пътищата, където хората всъщност се опитват да шофират. Ако посетиш столицата София, може би ще си помислиш, че преувеличавам. Ще кажеш, шегуваш ли се? Тъкмо се возих в метрото на София и е впечатляващо. Чисто е, ефтино и стига до летището.
Освен това се изгражда магистрален път до Гърция, инфраструктурата се модернизира. Прав си за София. Столицата е здраво модернизирана. Но София е това, което икономистите наричат макроикономическа черна дупка. Тя засмуква всички младежи, всички пари от ЕС и всичките чуждестранни инвестиции, създаващо една илюзия на процъфтяваща европейска държава. Това позволява политици да прерязват лентички на лъскави метростанции за камерите, но веднъж като излезеш от този балон, сметките стават фатални. Според финализирани данни на Европейската комисия от 2024 до 2025 година, България води мрачна битка с Румъния за абсолютната титла за най-висок процент на смъртност по пътищата в Европейски съюз. Говорим за 82 смъртни случая на милион жители, 2 пъти повече от средното за Втората световна война. Защо пътищата са толкова смъртоносни? Не е заради това, че българите са генетично предразположени към лошото шофиране. Това е така, защото пътищата сами по себе си са механично проектирани да се разпадат, благодарение на двигателя за корупция, за който говорихме в глава 2. Ако искаме да разберем точно как една държавна инфраструктурата е финансово канибализирана, трябва да разгледаме майката на всички български инфраструктурни скандали – магистрала Хемис. Магистрала Хемис се предполага, че е основната икономическа артерия, свързваща София на запад с голямото черноморско пристанище Варна. Започната е през 70-те години на миналия век. През 2026 година тя все още е разпокъсан недовършен виц. Ето точният механизъм как да откраднеш магистрала посред бял ден. Съгласно законодателството на ЕС, големи обществени проекти изискват открити, прозрачни и конкурентни търгове. Но българското правителство намери брилянтна вратичка, която се казва вътрешни поръчки. Вместо да провежда публичен търг, АПИ на практика казва: «Хей, ние имаме държавна компания, наречена Автомагистрали. Нека просто им дадем 4 милиардния лост, около 2,2 милиарда щатски долара, директно, без задавани въпроси». Но след като Автомагистрали е на практика фантомна компания, тя не притежава достатъчно багери, Асфалтови бази или инженери, за да построи алея, камо ли национална магистрална мрежа. Какво направи тази държавна фиктивна фирма? Веднага се обърна и незаконно възложи работата на частни, политически свързани олигархични фирми, като им даде 99% от парите напълно авансово. И точно тук е моментът, когато историята се измества от финансова престъпност към тъмна мафиотска комедия. Според шокиращо обвинение, което беше задържано години, но най-накрая получи публичност от Фонда за борба с корупцията в края на 2025 година, парите не са отишли за закупуване асфалт. Разследващите проследиха над 54 милиона лева, около 30 милиона щатски долара, от това финансиране за магистрала, са прехвърлени чрез финансови компании към банка в София. В течение на Една година малка група момчета буквално влизат в банковия клон почти ежедневно, тъпчат милиони левове в брой в чували и ги карат в склад близо до гръцката граница. Те изтеглят парите за магистралата, слагат ги в пътна чанта и изчезват. Междувременно, действителните строителни площадки на магистрала Хемис стояха изоставени. Когато местни журналисти снимат с дронове над лот 7 и лот 8 от магистралата, участъци, които бяха изцяло платени предварително от данъкоплатците, те не откриха строителна площадка. Намериха празна гора. Когато парите, предназначени за структурна цялост, асфалт с високо триене и светоотразителни пътни бариери, седят в пътна чанта в склад, физическата реалност на пътя се разпада. Изпълнителите, които действително строят, участъци от пътя трябва да възстановят огромните подкупи, които са платили, за да получат договора. Резултата е, че полагат асфалта с 3 см по-тънък от законовото изискване. Пропускат подземния дренаж. Купуват ефтина, нискокачествена отразяваща боя, която изчезва в момента, в който започне да вали. Така че ти караш колата си под наем в непрогледна дъждовна нощ в българските провинции. Попадаш на участък от напълно законен, одобрен от правителството нов асфалт, който всъщност има коефициент на триене на мокър кухненски пот. Подхлъзваш се и тъй като предпазните парапети са построени с нестандартна, несертифицирана стомана, за да се спестят няколко евро, колата ти преминава директно през тях. Ето защо смъртността е толкова астрономически висока. Корупцията не е просто абстрактно число в счетоводна електронна таблица в Брюксел. В България корупцията е физическата сила, която те дърпа през предното стъкло.
Това е кинетично оръжие и най-голямата трагедия. Тъй като инфраструктурата извън столицата е или смъртоносна, или несъществуваща, чуждестранните инвеститори категорично отказват да строят фабрики на север. Те гледат логистичните разходи, гледат фантомните магистрали и вместо това отиват в съседните Румъния или Сърбия. Това заключва селското население в перманентна бедност, което, както знаем, ускорява демографската спирала на смъртността. Но какво се случва, когато отгледате поколение в система, където пътищата са манипулирани, болниците гладуват, а изборите се усещат като театрална продукция? Ти не просто разбиваш икономиката, а разбиваш психологията на хората. Сега трябва да поговорим за психологическата цена на живота в разпадаща се държава и за възхода на едно феномен, който социолозите наричат научена безпомощност. 7. Психологията на колапса. Научена безпомощност. Представи си, че си 28 годишен завършил право в София. Ти си наблюдавала как предишното поколение толерира заплатите в плик, разпадащите се болници и така нататък. Фантомни магистрали. Решаваш, че няма да бъдеш поредната статистика, бягаща към Германия. Ще останеш и ще се бориш. Присъединяваш се към реформистка политическа партия. Маршируваш по улиците. Стоиш в ледения дъжд, държейки плакати против корупцията. И мобилизираш приятелите си да Гласуват. Правиш всичко точно както трябва. Дърпаш демократичния лост и след това машината изплюва точно същата олигархична коалиция, която управлява страната през последното десетилетие. Така че опитваш отново и отново и отново. Какво се случва с човешкия мозък, когато многократните огромни усилия не водят до абсолютно никаква системна промяна? За да разберем истинската реалност на политическата парализа на България, трябва за момент да откъснем поглед от икономиката и да погледнем към невробиологията. Трябва да говорим за точната механика на научената безпомощност. В края на 60-те години на миналия век, психолог на име Мартин Селигман провежда сега известен и силно неетичен по днешните стандарти експеримент. Той поставил кучета в клетка, където пода им пускал лек, непредсказуем електрически шок. В началото кучетата се опитали да избягат, но в крайна сметка осъзнали, че шоковете са напълно случайни и неизбежни. Без значение къде скочат или какво правят, те били електризирани. Ужасяващата част от експеримента не била самият шок, била това, което се случило след това. Селигман отворил вратата на клетката. Кучетата буквално можели да излязат на безопасно място, но не го направили. Те просто лежали на пода и поемали токовите удари. Мозъците им били фундаментално пренастроени да вярват, че действията им нямат никакво влияние върху тяхната реалност. Те се били научили да бъдат безпомощни. Когато погледнеш българския електорат, виждаш майсторски клас по политическа научена безпомощност в макроикономически мащаб. Сега, нека внесем аргумента за стоманения човек. Ако следите отблизо европейската политика, може веднага да възразите. Чакайте малко, българите не просто си лежат и търпят. През лятото на 2020 година стотици хиляди българи организираха масови, продължителни, антикорупционни протести в продължение на месеци. Те буквално хвърляха яйца и домати по сградата на парламента, настоявайки за оставката на свързаното с мафията правителство. Това е точно обратното на апатията. Абсолютно прави сте. Протестите през 2020 година бяха исторически. Това беше красив, демократичен, имунен отговор. Но ето бруталните данни, които разбиват романтичната идея за успешна революция. Олигарсите не отвърнаха на удара с танкове или масови арести. Те са твърде умни за това. Те се бориха с изтощение. Вместо насилствено да потиснат демокрацията, управляващата класа просто използва като оръжие задръстванията. След тези масови протести, България е принудена да премине през 8 изумителни, зашеметяващи парламентарни избори. В период от приблизително 4 години, водещи до 2025-2026 година, ето механичната реалност на това как изтощавате една революция. Оставяте реформаторите да спечелят няколко места, но тъй като парламентът е разпокъсан, никой не може да сформира стабилно правителство. Реформаторите се опитват да приемат закони против корупцията, но Старата гвардия използва процедурни забавяния, конституционни съдилища и променящи се съюзи, за да блокира всичко. Правителството се разпада след няколко месеца.
Временен кабинет поема властта. Обявяват се други избори и това се повтаря 8 пъти. Това е олигархичен абонаментен модел, при който законно не можете да натиснете бутона за отмяна. Политическата класа осъзна брилянтна мрачна истина. За да останете на власт през 21 век, не е нужно да печелите сърцата и умовете на хората. Просто трябва да ги отекчите и изтощите до смърт. И данните показват, че тази стратегия е работила безупречно. Вижте избирателната активност. В началото на 2000-те години избирателната активност се колебаеше около 50% до 55%. Но до предсрочните избори през 2024 и 2025 година този брой се срина в бездната, като постоянно се колебаеше между 33% и 38%. Помисли за математиката. Близо 2/3 Имащите право на глас просто спряха да се появяват. Те погледнаха отворената врата на клетката, погледнаха урната и решиха, че това е просто още един шок, който чака да се случи. Според последните данни от проучвания на Евробарометър, България постоянно се нарежда на или близо до абсолютното дъно на Европейския съюз по обществено доверие в собствените си национални институции. Доверието в Народното събрание често е в ниските нива в анкетите. Доверието в съдебната система, точните хора, които би трябвало да вкарват корумпираните политици в затвора, е на практика несъществуващо. Когато умерените, реформаторски настроени граждани се откажат и си останат вкъщи, кой остава да гласува? Две групи. 1. Плененият електорат. Хора, чието работни Места в раздутата, неефективна държавна администрация зависят пряко от това да останат на власт управляващите олигархични партии. Те гласуват за собствените си заплати. Второ, радикалите. Силно мотивираните, хипергневни крайни групи, които консумират чуждестранната дезинформация, за която говорихме в глава 4, гласувайки за крайно популистки партии, които обещават да взривят цялата система. Умерената среда е напълно изпразнена. 28-годишният завършил право, за когото говорихме в началото, след шестите неуспешни избори се изправя пред провала. Той осъзнава, че се борят с призрак. Не могат да арестуват сива икономика, не могат да надгласуват купен електорат и не могат да излекуват умираща демографска база. Така че той си стяга багажа и се мести във Виена. Този психологически колапс е последният печат върху демографската смъртоносна спирала. Имиграцията вече не е просто икономическо решение за търсене на по-високи заплати. Тя се превръща в психологическо бягство от реалност, която отказва да се промени. Но това повдига огромен, очевиден икономически въпрос. Ако младите хора напускат, останалото население застарява. Сивата икономика крие 1/3 от данъчните приходи. И политиците са парализирани в задната улица. Как страната не е напълно фалирала? Как уличните лампи все още светят? За да разберем това, трябва да погледнем към крайния геополитически финансов донор. Трябва да разсеем парадокса на финансирането от Европейския съюз и как Брюксел случайно финансира същата мафия, която се опитва да унищожи. 8. Парадокса на европейските пари, финансиращи мафията. Представи си, че сте трудолюбив данъкоплатец, седнал в офис в Мюнхен, Париж или Амстердам. Всеки месец част от заплатата ти отива в бюджета на Европейския съюз. Чувстваш се добре от това. Казват ти, че тези пари отиват за сближаване, благородно геополитическо усилие за издигане на по-бедните източноевропейски държави от постсъветската. Бедност и интегрирането им в съвременния демократичен свят. Ако само знаеш какво всъщност купуват парите ти. За да разберем защо вътрешните механизми на България напълно не успяха да се развилят, трябва да погледнем към крайния икономически парадокс. Как милиарди евро чуждестранна помощ случайно се превърнаха в жизнената сила на един олигархичен картел. Ако се разходиш през центъра на София днес, ще видиш сини плакети с жълтите европейски звезди, закрепени на почти всяка част от новата инфраструктура. Един местен политик ще ти каже: ЕС финансираха нашата чисто нова метросистема. Те финансираха обновяването на нашите национални музеи. Те субсидираха нашия селско-стопански сектор. Европейските пари са единственото нещо, което държи тази страна далеч от тъмните векове. Това твърдение не е напълно невярно. Парите на ЕС наистина построиха метрото, но това е лъскавата, силно видима фасада.
За да разберем истинската реалност, трябва да разгледаме макроекономическите механизми на това, което се случва, когато инжектирате милиарди евро в завладяна държава без функционираща съдебна имунна система. Това създава феномен, известен като проклятието на ресурсите. Но вместо да открие петрол в пустинята, България откри хазната на Брюксел. Нека разгледаме как точно работи това на микрониво, като анализираме един от най-скандалните мрачно-забавни примери за злоупотреба с европейско финансиране – скандалът с къщите за гости. През 2000-те години ЕС стартира програма за развитие на селските Райони. Теорията беше красива. За да спре демографското изтичане на онези призрачни села, за които говорихме в 6 глава, ЕС щеше да даде на местните български предприемачи директна субсидия от около 200 000 евро за изграждане на селски къщи за гости. Това щеше да стимулира екологичния туризъм, да създаде местни работни места и да съживи селските райони. Но спомни си механиката на завладяването на държавата от 2 глава. Олигарсите и политическите елити разгледаха този фонд за развитие на селските райони и не видяха туристическа инициатива. Те видяха публично финансиран каталог на недвижими имоти. Според мащабни разследвания, водени от журналисти, занимаващи се с данни, и по-късно потвърдени от Европейската служба за борба с измамите, Олаф, стотици от тези къщи за гости никога не са били отворени за обществеността. Вместо това, кметове, заместник-министри и роднини на самите служители, отговарящи за разпределението на средствата от ЕС, използваха безвъзмездните средства от 200 000 евро, за да построят частни ултралуксозни ваканционни вили за себе си. Те построиха имения с огромни плувни басейни, висок клас охранителни огради и никакви плащащи гости. Когато европейските инспектори най-накрая дойдоха да почукат на вратите, за да аудитират имотите, собствениците буквално наеха свои приятели и семейства, за да се преструват временно на туристи за следобеда. Твоите данъчни долари не съживиха затруднено българско село. Те купиха на корумпиран заместник-министър джакузи. Но Скандалът с къщата за гости беше просто дребни пари в сравнение с големия товар – Механизма за възстановяване и устойчивост – RRF. След глобалната пандемия и енергийната криза, предизвикана от войната в Украйна, Европейският съюз създаде огромна финансова базука за стабилизиране на икономиките на държавите членки. На България бяха отпуснати зашеметяващите 5,69 милиарда безвъзмездни средства, приблизително 10% от целия и БВП. Но този път Брюксел най-накрая се събуди за измамата. Те промениха механизма на изплащането. За разлика от старите кохезионни фондове, RRF е инструмент базиран строго на резултатите. Новото правило беше брутално и просто – без реформи, без пари. За да отключи милиардите, ЕС поиска България да постигне конкретни правно обвързващи законодателни етапи. Най-критичният етап беше, че България трябваше да създаде наистина независима комисия за борба с корупцията и да приеме закони, които най-накрая да направят недосегаемия главен прокурор отговорен пред закона. И тук, в годините водещи до 2025 и 2026 година, цялата българска политическа машина спря ужасяващо. Постави се на мястото на корумпиран политически посредник в Народното събрание. ЕС ти размахва милиарди евро. Всичко, което трябва да направиш, е да приемеш закон, създаващ функционираща независима агенция за борба с корупцията. Но знаеш точно какво се случва, ако приемеш този закон. По същество ти се иска да построиш самата затворническа килия, която ти, твоите братовчеди и вашите бизнес партньори в край сметка ще заемете. Плаща ти се, за да подпишеш собствената си заповед за арест. И така, какво прави политическата класа? Те избират самосъхранението. Те бавят, те спорят за процедурни глупости, те задействат безкрайния цикъл от предсрочни избори, които обсъдихме в глава 7, използвайки политическия хаос като удобно извинение защо реформите просто не могат да бъдат приети в момента. И данните го доказват. Към началото на 2026 година Европейската комисия официално преустанови огромните плащания към България, включително широко публично рекламирано замразяване на над 250 милиона евро, по-специално защото правителството не успя да осъществи антикорупционните реформи. По-малко от 1/4 от общото налично финансиране по RRF всъщност е пристигнало в страната.
Политиците буквално са готови да оставят собствената си национална икономика да гладува, вместо да се откажат от монопола си върху властта. Това е върховният парадокс на европейските пари. Средствата, които трябваше да модернизират страната, всъщност унищожиха вътрешната й мотивация да се развива. В една нормално функционираща икономика, ако едно правителство иска да построи магистрала или да повиши пенсиите, то трябва да събира данъци. За да събира данъци, то трябва да насърчава здравословна, конкурентна бизнес среда, в която гражданите могат да процъфтяват и да генерират богатство. Правителството е механично принудено да се грижи за икономиката. Но в България ЕС действа като изкуствена животоподдържаща система. Политическият елит не е нужно да насърчава местния бизнес или да оправя сивата економика, защото Брюксел просто ще им преведе парите за големите инфраструктурни проекти. Правителството е напълно откъснато от икономическата реалност на собствените си граждани. Държавата функционира като масивен терминал за парични преводи, извличайки богатство от Западна Европа, филтрирайки го чрез манипулирани обществени поръчки и насочвайки го към офшорни сметки, докато действителното население измира. Това е трагедия на механичния дизайн. Не можете да излекувате паразитна инфекция, като храните гостоприемника с повече кръв. Паразитът просто става по-голям. И настоящите тенденции силно показват, че докато финансовият кран от Брюксел не е фундаментално обвързан с незабавните арести на високопоставени длъжностни лица, цикълът няма да се прекъсне. Но какво означава всичко това за бъдещето? Дали тази нация е просто обречена да избледнее в географската памет? Или има математически път към оцеляване? Сега ще разгледаме сценариите за крайния резултат за най-бързо умиращата страна на Земята. 9 сценариите за крайния резултат. Математика срещу чудеса. Стигнахме до дъното на заешката дупка. Разгледахме умиращите болници, фантомните магистрали, олигархичните картели и психологическото изтощение на хванатия в капан електорат. До 2050 година ООН и Евростат прогнозират, че населението на България е много вероятно да се срине с още един огромен дял, падайки до приблизително 5,4. Световната банка наскоро предупреди, ако нещата не се променят, икономическият растеж на страната може да се спре трайно на около мрачните 1,2%, тъй като населението в трудоспособна възраст просто изчезва. И така, какъв е крайният резултат? Как всъщност функционира една модерна европейска държава, когато 1/4 от населението й са напуснали, а останалите се пенсионират? Когато премахнете политическата риторика, на масата остават всъщност само 3 макроекономически сценария. 2 са миражи, а единият е чудо. Нека разгледаме първата стратегия – илюзията за внос. Ако говорите с олигарсите, управляващи големите логистични и строителни фирми в София днес, те ще ви кажат, че са решили трудовата криза. Планът им е просто да внасят хора. През последните години, водещи до 2025 и 2026 година, България драстично облегчи визовите си закони, за да привлече хиляди чуждестранни гастарбайтери от места като Непал, Узбекистан и Виетнам, за да работят във фабриките и крайбрежните курорти. Може би ще кажете, вижте, точно така Западна Европа преживя собствения си демографски спад. Германия донесе турски работници през 60-те години, Обединеното кралство доведе работници от общността на нациите. Ако България просто внася ефтина работна ръка, икономиката ще продължи да работи. Но ето бруталния механизъм защо това напълно се проваля в Източна Европа. България не е дестинация, тя е транзитен център. Представи се, че си заварчик от Непал. Осигуряваш си българска работна виза и летиш до София. предлага ти ниска източноевропейска заплата. Работиш 6 месеца, но след това осъзнаваш, че твоята българска виза ти дава достъп до европейския континент. Защо за Бога би останал в страна с разпадаща се здравна система и заплати в плик, когато можеш законно или полунезаконно да вземеш влак до Мюнхен и да утроиш заплатата си, вършейки абсолютно същата работа? Ти не би го направил, а и те не го правят. Данните показват, че чуждестранните работници рутинно използват българските работни визи като входна врата към по-богатите западноевропейски пазари. Не можеш да внесеш постоянна ниша класа, за да изградиш пътищата си, когато тези пътища водят директно към по-богата страна, което ни доважда до втория сценарий – автоматизацията. Ако не можеш да намериш хора, които да вършат работата и не можеш да ги внесеш, единствената ти математическа опция е да замениш нуждата от човешки труд изцяло.
Навлизаме в ерата на суверенния изкуствен интелект и хиперавтоматизацията. Свиващата се работна сила е теоретично перфектният катализатор за една икономика, която агресивно да възприеме високотехнологични агентни работни потоци и усъвършенствана роботика. Ако имаш наполовина по-малко работници, но им дадеш инструменти с изкуствен интелект, които ги правят 4 пъти по-продуктивни, БВП все пак ще се повиши и демографският колапс ефективно се отменя от технологичния лост. Това е красива научно-фантастична икономическа теория, но ето го и триенето. И инфраструктурата, съвременните центрове за данни. И модерната роботика изискват огромни капиталови инвестиции. И както обсъдихме в глава 6, чуждестранният капитал не се влива в страни, където правосъдната система е завладяна и магистралите са направени от ефтин, без триене асфалт, за да се превърнат в високотехнологична автоматизирана електроцентрала. Нуждаеш се от върховенство на закона. Ако управляващият картел разглежда многомилиардната суверенна инициатива за ИИ като просто още един договор за обществени поръчки, от който да се краде, технологичната революция умира на косъм, което ни оставя с третия и единствен математически жизненоспособен сценарий – институционалното рестартиране, ирландското чудо. В момента данните рисуват мрачна картина, но бъдещето не е абсолютно. Предопределено. Страните са се измъквали от демографски спирали на смъртта и преди. Виж Ирландия през 80-те години на миналия век. Тя беше най-бедната страна в Западна Европа. Младите им масово бягаха към САЩ и Обединеното кралство. Това беше демографска пустиня. Но Ирландия не реши проблема си с населението, като умолява хората да имат повече деца или внася чуждестранни работници. Те поправиха механиката на своята икономика. Те агресивно реформираха правната си система, създадоха силно конкурентна структура за корпоративно данъчно облагане и инвестираха сериозно в образование от световна класа. Те се превърнаха в водещ англоезичен, технологичен и фармацевтичен център на Европа. И какво се случи? Изтичането на мозъци не просто спря, то рязко се обърна. Милиони ирландска диаспора и високо квалифицирани имигранти от цял свят нахлуха в страната, защото икономическата гравитация се промени. България има потенциала да извърши същата маневра. Тя има фиксирана 10% корпоративна данъчна ставка, дълбоко вкоренен културен акцент върху информационните технологии и математиката и отлично географско местоположение, свързващо Европа и Азия. Физическите и икономическите градивни елементи буквално стоят точно там. Но за да се задейства ирландското чудо, трябва да се ампутира паразита. Институционалното рестартиране изисква пълно системно демонтиране на модела на завладяване на държавата. Той изисква главния прокурор действително да вкара корумпираните политици в затвора, което отключва милиардите от замразените фондове на ЕС за възстановяване, които след това изграждат действителната инфраструктура, която привлича чуждестранен капитал, който създава високо платени работни места, което в крайна сметка убеждава 25-годишния инженер в Мюнхен, че накрая е безопасно да се прибере от това в София и да създаде семейство. Това е ефект на доминото. Но точно сега първото домино е залепено за масата. Последният извод. България не е просто трагична история за малка страна на Балканите. Тя е жива лаборатория с високи залози. Тя е канарчето във въглищната мина за целия развит свят. Тя доказва фундаментален икономически закон. Демографският колапс рядко е само за хора, които решават да нямат деца. Това е крайният изоставащ индикатор за нарушен обществен договор. Когато институциите на едно общество са манипулирани да извличат богатство, вместо да го създават, когато бъдещето е обложено с големи данъци, за да плати за миналото, и когато истината е заглушена от алгоритмично усилвана параноя, населението не е нужно да организира насилствена революция. Те просто тихо изчезват, напускат родината си и държавата бавно изчезва напълно законно в тъмното.